проведе в Свети Влас на пристанище Марина Диневи пред Планик от 21 часа. Първо да ви представя гостите, които са на масата. Красимир Младянов, най-вдясно, с пряко бореца. Румен Димитров, близнака. Аз съм Йордан Петков, Теодор Карастоянов, спортно-технически директор на Българската федерация по ММА. Мариана Колева, представител на домакините от Планет за предстоящия турнир. И Диан Топалски, или човека с меча, ако сте гледали, който е излезе на представянето на турнира Масвет 21, въоръжен с самурайски меч. Значи билетите за предстоящия ММА номер 22, който се проведе на Планет на Марина Диневи на Свети Влас, билетите струват 20 лева и се продават в цялата верига на Планет. Планет София, Планет Пловдив, Планет Варна и Планет Яхт на Свети Влас. Ще има 8 срещи в формат ММА, като най-интересните ще са Атанас Джамбазов срещу Стефан Станкович и Николай Алексиев срещу Ненад Пантелич. Това представители от Сърбия. 8 срещи, както каза Йордан от моята линия New Life, ще има 6 срещи, които са двама представители от Свети Влас и Емилан Стоянов срещу Рангел Евгениев и Мартин Господинов срещу Валери Вълков. Другите срещи са Павел Тодоров срещу Сорен Борисов. Друга интересна среща между Василий Гайдарджи от Варна, който ще излезе срещу Димитър Сяров от Сливен. Виталий Гайдарджи е републикански шампион от последното създание по Муай Тай, шампион е по ММА, както и Димитър Сяров. Тази среща на 70 кг. Друга интересна среща е между Сотир Кичуков срещу Василий Нашев. Тази среща е в 65 кг. Има и матч реванш от турнира в Благоевград между Георги Петков и Ивайло Илиев. За изминалия турнир Масвет 21, участниците, които са тук на масата, постигнаха много добри победи. Краси Младянов в една от най-очакваните срещи победи по категоричен начин на Светослав Захариев от Русе. Ако имате някакви въпроси, победата на Румен също беше много сериозна. Диан Топалски показва, че не е вече само кикбоксер, истински един състезател с тази победа. Ако имате въпроси към бойците, които са тук. Мога да сбъркам, само че испански състезател иска реванш от турнира. Вече отправил предложение в Испания, в турнир в Кетка. Испанеца, като тръгна да му влизат в краката, ме се срещна с едно големо и ме изкара въздуха и затова така се получи среща. Изпаднал в един нокдаун, блокира на цялото тяло и затова не можа да си построя добре играта и затова така изглеждаше среща, че просто не бях аз. След този удар, докато не взех въздух и да си отпусна тялото, просто това, което показах на ринга, не бях аз. След това, като взех въздух и всичко се нормализира и взех среща в своята. Ти си опитен състезател. Как допусна да стане това нещо? Подцени ли го? Не съм го подценил, но просто явно този испанец много е гледал мои срещи и добре ме е разработил, знае, че аз влизам в тях от самото начало и той си чакаше момента подходящия, който вкара неговия удар и за съжаление попадна право в целта и затова така се получи. Първо, това е професионален спорт, той е и малка или голяма степен шоу за публика. Мисля, че беше така атрактивно. От друга страна, аз съм голям фен на японската философия в бойното изкуство. Започнал съм като дете с карата да се занимавам. И това също така повлия. Прецених, че ще е доста интересно за публиката за видео. Ти си не е случайен състезател. Беше ли заучен този ключ, който направи, смисъл или просто в последствие дойде? В последствие не бях да уча. Мисля, че ще го приложа. Ако си иска реванш, ще се съгласиш? Да, разбира се, ще се съглася.
принцип Марина Диневи ни предлага, може би, един от най-високия клас изобщо по българското Черноморие, като обслужване и като екстри, които се предлагат там. Винаги има, в принцип, много руснаци, които са си купили жилище там. Отделно има хора, които имат яхти. Има посещаемост почти през цялата година там. Това в момента наблягаме и искаме да открием официално нашето заведение Планет с ММА борбите, защото искаме да ги подкрепим. Те са доказали в България, че има интерес към тях и ние искаме да предложим на своите клиенти възможно най-доброто шоу и забавление. Имаме интерес, организаторите са Max Fight, Planet Yacht, заведението, Марина Диневи подкрепа имаме от тях и решихме, че там е най-удачното място на морето да се случи това нещо, поради най-малкия факт, че има прекрасна гледка отзад на фона на морето. Ще бъде изключително красиво и зрелищно, надявам се. Става много доволен от организацията и от цялостната визия на събитието. Хареса много бойците. Всички ли? Да, повечето ги хареса. Той ме очакваше да види такова ниво в България. Предложенията на вече? Да. Има горе-долу така набелязала няколко създателя. Кои? Сега повечето. Близнаците, Любо, Дечо. Сега имаме покана за лагера в Пенево, в Оранж Каунти. Да отидем няколко бойци, да отидат да се подготвят там. 4 дни след като направи един страхотен матч в събота в Зимния дворец. Стояне, как се чувстваш сега? Чудесно се чувствам, върна се вече към нормалния ритъм на подготовка. Тази сутрин тренирах, дори вече от днес почвам поразово да тренирам отново. Тук няколко дена по-леко го давах едноразово, починах 1-2 дена и така всичко е нормално. Как мина матча? Имаше ли някакви контузии? Не, абсолютно нищо. Матча мина без абсолютно никакви контузии, за което много се радвам. Аз имах малко така въпросителни дали левата ми ръка ще издържи по време на матча, тъй като преди точно 2 месеца я щупих и то е доста тежко щупване, но всичко е наред. Нямам абсолютно никакви проблеми. Имаше ли някаква идея как да протече матча или просто според... Интерес истината, бях изключително добре подготвен навсякъде, заради това щупване на ръката. Последните 2 месеца основно се занимавах с борба и пак бях много уверен, че дори да стигнем до клинч и до борба ще набия съперника си, така че нямах абсолютно никакви притеснения къде ще играем. Дали ще е на земята, дали ще е в стойка, бях готов за абсолютно всичко. Ти го каза всъщност, но да те питам още един път. Това за мен беше интересно, твоето предпочитание да се бориш. Нещо да се биеш. А пък ти си кикбоксер. Не беше предпочитание. В първата атака, която направи опонента, аз видях, че той не толкова иска да удари, колкото иска да скъси дистанцията. Предполагам, че е гледал някой мой матч и е преценил, че в стойка няма да му е много изгодно да се бие. И първата атака я избегнах. Втората атака просто реших, че няма смисъл да се дърпам. Чувствах се много уверен, много силен и просто го оставих да стигне до мен и го съборих на земята. Не бях аз инициатора на борбата, но бях абсолютно готов и така в самото стечение на обстоятелствата просто реших да не избягвам вече клинча. На втората атака реших да приема клинча и с физическа сила и с техника да го взема. И така и се получи. Ти си умен младеж, да тренираш толкова без да имаш някаква цел. Естествено, че имам цел. Целта ми е да се развивам в този спорт и да върва напред в някаква... За момента тук, след време надявам се да получа така добри покани от чужбина и всеки целта му е да отиде да се бие в Америка, като в момента е най-развит ММА като спорт.